Здравей, аз съм Рая и аз преподавам английски за първа година в лятната академия и на мен много ми харесва децата, колко всеки път, когато бъркам нещо на български, не ми се смеят, а ми помагат и много искат да учат английски. Здравейте, аз съм Мариана и съм доброволец от 3 години в лятната старт академия и съм в напредналата група. Денят мина и се видим утре. Виж какво ни дадоха. Вау! Познати с много имена. Дейв, Карл, Пол, Майк. Той е идиот. Миньоните са различни, но споделят една цел. Да служат на най-проклетия господар, който им попадне. Здравейте, извинявам се, че така съм на тъмно, но съм тук да ви кажа, че сега тръгваме на екскурзията. Тоест вече мина екскурзията, но аз забравих да снимам началото и просто се насладете на кадрите от екскурзията. Сега сме в нова телевизия, групата е зад мен. Ето там е водещи и като цяло сега мисля, че ще влезем при гала на Академина. Това е най-уникалното студио, ето е госпожа Илира. Здрасти! Кажи нещо за Бога. Ами да сте живи и здрави. Много е красиво. Разследването на причината за огромния пожар, който изгодно на четвъртото предприятие за производство на пластмаса в град Средец. При опитите да бъде овладян, двама пожарникари бяха обгазени, а пътят Средец Елхово беше затворен заради загиняване. Време да си ходим, трябва да си ходим. Вкуса. Вода искаш ли? Таки доброволци. Обаче, ето си прибера баляща. Пак ли правим? Да, продължавам си влога, ето е валка. Еми къде? И да.